Може да те попитам от кога учените кръгчета са гадни? Винаги. Аз съм сигурен, че дори от Лидъл да са пак ще харесват, ако наистина им дадеш шанс. Аз не съм пробвал просто. А, бе, ти си олигофрен. И не бих пробвал, не обичам лук. Хора, ако този клип събере 10 000 лайка, Васил ще пробва учени кръгчета на клип. Не, няма да ги съберем. Здравейте, аз съм Шеро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Като както сте видяли от заглавието, ще тунинговаме една от новите коли, които добавиха. А преди да започнем с самия тунинг, тъй като няма да бъде предизвикателство, а просто тунинг, не забравяйте, че ако искате още подобни клипове и тунинг предизвикателства, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Напомням ви, че в Instagram тече раздаване, за което са се записали малко хора, така че ако желаете да участвате, може да посетите линка в описанието или просто да отидете и да включите на последният ми пост, за да се запишете. Разбира се, ако желаете отстъпки в OZON.BG, промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER винаги са на разположение, така че може да ги използвате. А сега да започваме. Първо, с парите, с които разполагам, са 2 милиона и 400 хиляди. Нямам идея дали ще ми стигнат, но предстои да видим. Ти решил ли си какво ще тунинговаш? Разбира се. И да ти помогна с избора. А, какво? Тунинга на колата, която чакам от толкова време. Новото Ауди. О, брат, не, не. Ще го взема... Защо си знаех просто като отиде в Legendary-то? А, по-скъпото, по-скъпото. А, не са минал мислите. Ай, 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 милиони 500 хиляди. Айде бързо. А, сърцето. Маре, тук няма място. Тук няма място. Няма място. Няма място. Добре, апартамент 2. Е, 900 хиляди човек, защо да не ми стигнат? А кои са новите мисии, бе, човек? Е, това ли са? Новите мисии, не. Не, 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 не. А, ето тук, виж, отиди надолу. Надолу. Над, има едно, е това, е това. Е точно това, където е мишката. Тук няма мисии. Отиваш тук. Отиваш тук, бе. Е, ходих там. Не, чакай, не, ти трябва да си купиш, ти трябва да си купиш сграда. Сграда? Каква сграда трябва? Да, сграда за... Еми, гараж, попавам на гараж. Съветвам те това на Grove Street. И от тук, като вече можеш да си подскочиш... Не, аз се съветвам за, най-скъпия. На Grove Street е най-удобния. Няма значение, те отвътре в интериора всички мога ги направиш абсолютно една. Да, знам, ранчо. Еми, хора, ако искате следващия път, можем да вземем едно такова и да започнем мисиите. И с всяка мисия ще ни се отключва вътре различно нещо. Да, както винаги. Да, както не са променили беше. Нищо. Той с аркадата, и с хангарите, и с дискотеките, и с... Оооо! Мале! Това е... Audi RS3. Виж, приявля живот е готин, ама в GTA нещо не ми харесва в него. Някакво... Напротив, много по-добре от стария Tailgater. Чуй звука! Само на мен, другия Tailgater ме кефи повече. А, ти от стария говориш. Това е много по-добре от стария. Виж, предицата му е готина. Много ясно. Магазин му не ме кефи. Добре, отиваме да го тунинговаме. Човек, хендлинга е много счупен. Да, това са, тя всичките коли сега са с нов хендлинг, който е по-така за дрифтене, за стрит състезания. Тестът в момента работи за GTA 6. Да, знам, обаче това е твърде счупено. Това е все едно карам... Ще е по-счупено. Доколкото разбрах, можеш в унази зоната за карамитовете да правиш, да слагаш лоу... да се сложиш гуми с ниско сцепление и да дрифтиш. Това не го знаех. Чай, че веднага го чукнах, още не съм го изкарал. Спокойно. Айде, първото Ауди. Ако да, караш, но имам опция кола, значи за панорамен таван. Кога ако ще ми карат Q7-ца манова, бе, човек? Армър, разбира се, тук няма какво да го стара няма, бе, човек. Брейкс, слагаме състезателни. Че си ги слагай, да. Бъмпари, а да видим новите... бъмпари отпред така... карбонови. Леко да не се подмокриш на първите, че накрая ще боли повече. Не бой се. Моля те, служи си по-така градски тунер. Го направи, не го прави състезателно. О, не моля. Състезателно ще го правя. Карбонов, брат. Да, четири вратка състезателна, разкари го това от очите ми. Не, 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 ще го направя като такси три врат. И отзад. О, what? Това е ужасно. А, what the fuck? Не, това е ужасно.
Васе, боли ме за колата, не за теб. Млъкни. Е, защо половината са такива гадни, бе? Гледай! Сериозно ли това последното ще е такова? Е, такова ще го става. Какво е значението дали е последното? Те изглеждат по един същи начин, просто са с различен цвят. И стикер бомби. Е, да, бе. Но... Ами, айде, се слагай надолу. Така. И, както казвам, задницата на колата не е готова. Чакай, о! Обра, не го прави на хиперкола, бе, моля те. Аз искам да направя много мега на помпа на кола. Предлагам ти махни огледалата за задно виждане и сложи крила на тяхно място. Не, по принцип това наистина е нещо не е окей. Не, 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 щом си сложил този сплитер отпред, значи и това ще го сложиш. Така ли? Не можеш без едното. Добре, слагам го, въпреки че не ми изглежда много окей така. Ще го направя... Оооо! Гледай колко много неща има за модификация! Еми, това ти казвам, че ти трябва супер много пари. Айде, енджин блока. Леле. С първи цвят или втори? Бео смака, не знам. Черен, черен е по-добре. Или не, не. Те всички ти са Бео смака, само последното си мисля, че е Бео смака. Еми, така. Не знам. Отгоре кавара. Ооо. Марик. Ти можеш да си купиш само кавар, бе, човек. Нямаш ли да знае никой, че нямаш отдолу. Да, нали? Ай, честите 50 000 загубени. Еми, предлагам... О, това е много готино. Да, ма черно или бяло? Бяло. Нали, да. Така, опа, още 40 000. Тази тръба отгоре. Имаме тригъл на... Ай, да. Последната, най-готина. Последната, нали, да. А как са добавили това ми кажи? Това е като... Ако си сложиш стикер бомбите на газа, да си ги сложиш и под капака. Ужас. Engine Tunes, така, тунинга. Когато тунинга е по-ефтин от самите части. Интеркулерите. Да, добре дошли в GTA. Интеркулер отпред, чакай. Усмей. Twin. Добре, чакай сега, кажи ми, ще съсипаш напълно колата или искаш да я оставиш леко да прилича на това, което трябва да бъде? Така, в принцип е най-добре. То така е най-добре, ама като си сложил тия гнусоти вече отпреде. Не бой се. Не прилича. Ай, ао спуси. Добре. Най-големите. Само не слагай, знам, че ще има такива, че стърчат много. Е тия двойните. Не, не, е така. Двоен карбонов. А, експлозиви няма, слагаме фендарите. Така, моля те, не слагай фендари. По простата причина, че гумите не се изнасят навън. Не се ли изнасят? Не се изнасят, погледни ги отстрани, може да... Може да сложиш някакъв лек фендър, ама като сложиш тия големите и гумите са си вътревата и стърчат някакви фендари. Това са... А чай, те са на две части. Виж, виж, погледни. Това е секандари. Не, това не ми трябва. А, чакай, чакай, преди да сложиш фендари отиди на съспеншена. Е, за това ти говоря, погледни го отстрани. Чакай, да, стой. Мале, гледай колко много неща има, бе, човек. Гледай колко много неща има. О, най-долу. Ти казах, няма ти стигат парите. Чакай, гумите ти... Не, не са мръднали. Еми, да, ще трябва лек фендър да сложиш. То няма лек, това е. Не, погледни го по-отвратително. Да, грозно е, грозно е. Другото е само да го сменя, ама така също не ме кефи. Така че по-скоро ще го оставя без такива работи. Ами аз ще на перничанин. Капака? Без нищо не ме кефи. Сложи му кукички, виж, виж, имаш теглич отпред червен. Няма как да не сложиш поне тия малките. Е, тия да, тия. Така, ай тука вече. Добре, моля ти си искам... това за сега. Ама съм сигурен, че ти има по-хубави. Не, това не отива на Ауди. Да, знам. Не. Това е ако наистина искаш да го направиш на хиперкола. Това, което ти казах. Ама брат, виж, ти си пренатруфил вече предницата според мен. Или спокойно. Трябва да направиш пренатруфена колата или... Интериор! Да изчистиш малко. Кажи честно. Карбонов. Моля те, служител хлъзгавия, моля те, погледни го какъв е грозен. Така. Врати. Вау. Купи го. Купувам го. Е, така да... Седалки. Моля не. Да слагай спорта. Не. Такива седалки си останат. И вулана. What? Логото чакай. Логото си стои. Не. Ето ми се да взема. Брат, моля те, така, мисли малко. Били си сложил такъв вулан на колата, като няма нищо общо вътре? Си го става нормален вулана. Малко светлини! Слагаме отдолу... Аз трябва да отидеш в арената.
Ако да. Ще ми направиш като... Неон няма да слагам, това не ме кефи. Ливари. Е, сега вече може да я направиш изчекната както си искаш. Да, нали? Е, та... Що бе, добре? Брат, на 4 вратка да го правиш. Ето го Skyfy! Нали каза Skyfy кола? Е, това ще го сложи, обещавам ти. Стой са. Сериозно ли за цигари? Тия са ми заключени вече. Ми да, трябва да ги включиш за смисите. Не, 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 Skyfy си остава колата. Това мя съм на Redline в... Огледалата карбонови. Не на Redline, а как се кажеш и това? Трон. Или? Не помня. Не помня. Такова не смятам да добавям. Това направо закачва в земята. Честно ти казвам, зависи за какво ще ползваш колата, ако е за рали служи. О, моля те махни регистрационен номер отпреде. Да, нали? Ооо, така е 100 пъти по-красив човек. Еле. Давай отзад да видим, може ли да направиш нещо. Не. Моля те, брат, е трябва да си направиш про БГ. Как беше моето е? БГ. ПРО БГ. ПРО БГ, да. Не мога, не ми позволява, опитах се. Трябва да го направиш преди няколко години като мога. Мога да я пребояди съм. Поред мен трябва да оставиш или беличка, или да я направиш... На аудитата много им отива синьото по принципа, ама на това не бих казал. Ти май не виждаш какъв цял ти си избрал вече. Да, да. О, о, слагай. Дарк стил, нали? Мхм, слагай. Секъндари, това какво ще промени? Тавана. Тавана, не. Служи и там дарк стил. Е, той си е... Не, не, нека си е черен. Така е черно, ми не си отива, няма никаква друг... Няма друго парче на колата, което да се... Чакай. Отличава. Пък и отгоре ако не... Да, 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 има черна стрелка, така че го направи дарк стил. Окей. Team color. Ууу, това вътре мога да го променя. Да. Ми ще го направя... Може червено. Червено, да, само че... Лава ред. Турино ред трябваше, турино това не си личи. Бяло. Черно, черно, как бе? Това знаеш колко се цапа, ако е в бяло? Черно. Ми да, ама ти по дяволите си направи двигател, не е по бяло, така че. Крив емблема няма слагам, отвратително, защото не съм я правил. Така, покрив. Има аксесуари. Е, това е много тупа. Може да си сложиш багажник, такъв тавански. Защо ли си мисля, че ще го сложа това нещо? Защо си мисля, че няма да го сложиш, защото ще ти излезат по-хуби неща? А, няма лът? Няма. Еми, слагай едно, моля те не слагай, двете много. Да, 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 само едно. Буквално като такси 3 ми изглежда вече колата. Карбонов. Нямам търпение да видя спойлерите как са. А, има разлика, няма да го правя карбонов, защото се губи цвета. Много ясно. Опа, 1 100 000. Скъртове. Е, скъртове ще добавим най-скъпите. Чакай сега да напишем нещо. Да. Най-скъпия скърт добавяме. Добавяме. Спойлери! Монстър е твоята част! Ма аз знаеш, че не обичам гигантски спойлери, аз обичам дискретни такива. Така. Да бе, аз не харесвам гигантски, ама със сигурност няма да го оставя така. Ами като си почнал, трябва да го довършиш прав си. Давай! Да. Зума само на там работи. Кажи честно. Айде де! Ето де! Отиди отзад просто. Така по-друго се личи. Не, не изследи. Този е много далечен вечер. Този е твърде голям човек. Еми... Знаеш какво? Дай нагоре. Еми, значи виж са. Дай. Е този, само е, че... Или този, или някой от по-малките деца само... А, не. Няма да я правя реална колата, Skyfy кола е. Я гледай. Е такъв карбонов добавям. Скаре. А защо карбонов? Тогава направи тавана си карбон. Добре, айде, няма да бъде карбонов. А, така. А, така, само пари харчиме. Ма май карбонов ми харесваше повече. А, ратишивам, не, такова няма да добавям. Това сме го направили, трансмисия. Може да добави такова? Не, няма, това е отвратително, много мразя. Трънк. Ужас. Турбо, 50 бона за турбо. Ооо! Айде, новата част. Така, каква е? Най-долу. Стрит. А, не, трак или стрит беше? Трак май. Това ли са? Май са това. Или горните. Едно от двете. Не, не са. Прав си.
Единственият проблем е, че трябва да вдигам репутация 100-тно ниво. Да, о, да. Чак сега го видя. А, знаеш колко трудно се вдига? Аз съках много и съм едва второ ниво. Чакай, аз от първата игра минах, почти стигнах до трето. Как? Аз даже правих няколко състезания по ялбите. Аз завърших първи. Е, хубаво и аз. Еми, не си личи. Горе-долу си отиват с колата. Другите да, не стават. Ама аз предлагам да не слагам от новите, защото бих искал да сложа... Ама новите, на новите можеш да им сложиш хубав текст. На старите не можеш. Така не. Има готини текстове по новите. Е, тия ще сложа. Е, май горните ми харесват повече. Тия. Ми повече катал ли изглежда. Добре, айде. Color. Черни май ги сложи. Е, черни много ясно. Така и... О! Е! Бяло, няма да слагам друг цвят, това да изглежда отвратително. Само че кой от двете, Фукаро или... Не, Атомик, по-добре изглежда. Фукарото е японско, не... ако правиш японска, кола Атомика, ако правиш американска, в принцип. Правим я затъмнена. Не много, не напълно. Напълно! Сме готови! Яде я тестваме! Майко, страширище! Не знам, че с тия гуми само ще се лъзга като животно. Нали? А, не си сложи тара смолки, не си си... Ама аз такива неща не искам. Човек, това нещо е счупено. Вече виждам... А единственото, което не съм доволен, е, че Audi-то на ускорение са го направили пълна нула. Как ще направиш RS тройка, брат? Добре се ускорява. Напротив, в сравнение с Супрата, ускорението е с около... Е, чакай сега, ти в реалния живот, като сравниш тунингова на Супра с Audi, е много ясно. Е... Той ще успей по-бързо. Чакай малко, Audi-то мога напомпаш на живота. Е, да, ама Суприте повече ги помпат от Audi-то. Еми, да. Ама Супрата по дефолт си беше с около 7% ускорение повече. Ама брат, всички хора харесват повече Супри. Каквото и да говориш. 95% ако ги питаш от двете коли, кое ще избра, че избрат Супра. Много ясно, че Rockstar ще направят Супрата. Ами е ясно. Следващия път. А знаеш коя е най-бързата? Селиката! Тойота Селика е най-бързата добре, кола и най-добрата от цялото DLC. Да, значи... най-добре. Еми, окей е, само че топ спида му не го виждам. Нали знаеш? 110 мили някъде! А, не, даже няма и... Скоро... Васей, доколкото разбрах, скоро ще правят някакъв DLC, на което ще променя топ спида на всички коли. Еми... Ще бъде добре. Така. Видях колко е топ спида, нека го проверя в интернет колко е това. Колко мили беше? Сега ще ти кажа. Топ спида му е... Това е грехота! Това е грехота! Колко? Тия километри ще ги вдигна слада, брат. Кажи ми колко мили е, моля те. 105 мили. Моля? Това е срамота. Не си стигна топ спида. Това спидото има почти толкова. Е, що не го стига, не може? Я пак провери. 105 мили човек. Е, сега съм надолу. Да, знам. Е, колко трябва да му е? Ами не знам, ама 105 мили не трябва да е толкова. В момента съм на 110. Ванчетата имат 95 топ спид. Мили. Значи е сега... Ти си 10 мили по-бързо от ванче. 110 мили! Ето, пада! Сега съм на 105. Да, ти си с 10 мили по-бързо от ванче. Човек не може тая кола да вдига 168 км в час! Не може! С голфа съм вдигал 220, мамка му! Дето не е тунинговам! Добре дошли в GTA. О, леле, майко! После, що хората не харесват Tailgater ми? Да, изглежда добре, ама... Това нещо вдига 168. Гето... А, Tailgater... Другия Tailgater мисля, че вдигаше... Колко вдига? Вдигаше почти... Не, мисля, че беше 180 нещо такова. Смятай, другия Tailgater е по-бърз. Та кола адски бавна. Да. Изглежда супер, ама адски бавна. Сигурно топ спич е една от последните супер спортни коли, които ще ги има или стрит. Те май стрита са отделен клас, нали? Вече. Не. Това си е... Ма уличните състезания седам. Може да ползваш май само... Чакай, защо RS тройка се счита за седан? Верно е седан. Защо? Защо? Това е спортна кола. Или... Да. Айде, да не е супер, ама е спортна кола. Няма я погледни отстрани хубаво.
Това може да мине повече за купел пулт. Ама, то, ерестройката е скъсена, смисъл тя... Да, 4 местна е. Само че, знаеш, че тройките са малки. Ама, да бе, ама... О, не, съсипали са колата. А, не, те са сложили при седаните, защото е твърде бавно за супер и за спортните. Ами, то от тях зависи как ще направят. О, не, горкото ми Ауди. Еми, следващия път най-вероятно хора ще тунигоме Toyota Celica, защото тя е най-щупената кола от цялото DLC. И освен това ще си купим онзи гараж. Така че, ако искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. И към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.